Здравейте, хора! Днес ще снимаме на мъта с трима човека, един анонимен, който му викаме Иво, другия е Митко, а третия е Анджито Мейстър, на който линкът ще му е в описанието за каналът. И ще правим изкачване на разчилят. Значи, кой е мъта? Мъта е игра. Имаш коли, праш каквото си искаш. Готово. Това е описанието на играта. Откъде почваше чилят, бе? Сега ще кажем, телепортни се до мене. Добре, чакам. Дистройвам си това. С какво ли го изкачваме? Искаш и с какво да е? Камиони? С един hot knife. Откъде го намеря? При сега ще кажем при Миск и под хот дога. Ето. Той може да е само такъв цвят, който е личи, ама. Да смени си гумите, което е при апгрейдси, най-първите гуми за офроуд. Сложи си нитро и хидравлика, което е много важно. Най-първите гуми? Да. Така и си сложи хидравлика. Нитро и хидравлика, най-последната. Хидравликата как да се пусне? Как се пуска? Капсул. Сега ти по-дигната колата. Ай, идвай. Започваш. Ай. Това е много бавно между другото. Не е бавно. Точно това го избрах. Не е много бавно. Не е изкачване е много добро, защото е по-маневрено. По-лесно завива от... от кой път ще минаме? Значи отляво минаваме, нали, тук на обратния завой. Намаляваме естествено при обратния завой и го взимаме перфе. Митко, ти ще се ли с нас? Той Митко не говори. Да, те ги срам, ако не говорят, не му обръщате внимание. Просто още не са свикнали с това да участват в видеа. Ти ми издуша. Аз ще шаквам. Изчакаме там. Бати хидравликата, байко. Като се спря колата, гумите почнаха да се тръсат. Давай. Ай. Тук няма пускам, нас няма пускам. За може да си го за други. Аз пускам за тук. Аз тук набрах без нитро, между другото. Но то нитрото не ти дава допълнителна скорост, то ти помага просто за да набереш. Аз си набрах сам без нитро. Добре, чакай са. Добре, аз не успя да... Значи оставам аз. Така както аз исках. Така на моят клип ще видите. Сега и аз ако падна, наново ще го направим. Или Боби той се респавна. Не, аз не паднах. Ако паднеш, слизаш от колата, се телепортираш до този, който не е паднал. Да. И зара той да, нали, да такова. Той ще вози реално. Тук има един завой. Обратен, да. После има след него ще е 1, 2, 3, 4. Аз да го направих вече. Само тук да не... За малко. Хора, не сме много добри, ние играем така за фън просто. То самия сървър е за фън, де. Да. Само че тук обратния завой. Това е в мой урък, смисъл аз то всеки си може да си направи урък. Да, и тук правите урък, значи ще правя туториали за този свят. Ако искате, ще ви показвам как се правят уръди и подобни. Това ще ви показва, аз няма да показвам нищо. Тайпито на сървъра ще е в описанието. Ти ще да да играете с нас. Ти ли ще го праш? Ще ми го дадеш добре. Аз си изкачих чилят. Аз съм почти там. Да, хора! Чакаме. Like a real gangster. Чай, ще скачи. Сега, значи за фън. Слизаме с планинско колело. Аре. Чакай, стой, чакай. Mountain bike. Да.
И на мене, естествено, ще сложа любимият цвят. 190, 213 и слагаме го 12. И какъв е то цвят? Аха. Среднощно Чакай, лилаво. стой малко. И аз ще си направя някакъв рандом. Color, да кажем 139. Тук ще е 210. 500, т.е. 250 и това ще е. О, виж какъв цвят. Нямам цвет. Добре, той е хубав. Чакай, бавно. Опа, без иска. О, тук е леко трудно. Тук е леко малко шефево. Особено аз. Аз го държа и не дам никаква газ. По инерция карам, както се казва. Аз пък дам газ и така съм по-бавен. Чакай ме малко. Диди, напредна човек. Аз и без това на завод се бавя супер многото. Особено на ето, то се забавих. Чакай ме там. Айде, идвай. Искаш ли? Чакай, аз без искам. Аз набрах скорост. Ама стабилно. Аз малко Паднах. читна. Само да си го махнем това да не парам. Еми, ако си паднал, не трябва Съм ли? паднах от колелото. А не съм паднал Добре, от аз планината. продължавам да. То път вече давам газ. Така, на тука. Ооо, ето докъде стигнах с моята газ. I can be a Още real малко gangster. слизаме и ще спирам клипа. Ще се нализа фън с колелата надолу. Хора, това е кратко видеоце и просто е така да си скачиме малко и в следващите Си видеа свалиме. ще правиме дет матчове и подобни. И смисъл чудиме се какво да правим и решихме да снимаме, да. Нямаше какво да правим. Get. Ние се килихме, пък ходихме насам там. И не заскучай, викаме. Чай, че тук набрах много. Викаме си, пич. За ара малко да снимаме. паднат от планината. Аз паднах от планината. Добре, Какво значи направих? телепортни се. То няма смисъл, то се брои, Добре. че съм го направил. Добре, значи аз ще... Ема това не се брои, ти го читна. Не съм го Добре. читнал, колелото ми падна. Ага. Добре, аз ще го мина. Аз ще го мина по правилния начин. Ама е после хората не кажат нещо. Така. Аз след този клип и ще спирам. Също така. Не! Какво стана? Бутна ме! Добре, ти го мина и без това. Ти го минаш и Не беше съм точно го на края. чакал. Бях някъде тук. Добре хора, аз продължавам. И вие сега ще кажете, ти не беше там. Еми, Боби е свидетел, той ме бусна даже. В принцип да, аз бях виновен тук. Си го признавам. Ма не съм виновен, че колелото не може да завива. Та тук малко пак ще се кача догоре, ще се върна назадна и ще спирам клипа аз. Че има. И аз мисля сега даже да спирам клипа. Добре. Така, хора, това е... Мисля, малко ще си поговоря с хората. Чай. Аз забелязах, че не това колело може си да- предна. Та и аз малко ще искам да кажа, това ще е първи епизод на МТА. Сигурно и за двама ни. Според теб, на теб ще ти ли е първи епизод? Абе, Не, всъщност да. та това ще е и от двамата първи епизод. Та, да, надявам се да ви е харесал и чао. Та, Готов? хора, сега е време да си поговорим с вас. Значи отдавна не съм качвал геймплей, не съм много добър в геймплея, но за по-натам мисля да почна да качвам геймплей на едни от най-известните игри, мисля. В смисъл CSGO, Minecraft, те игри. Ома на мен не ми се сейвнал клипа!
И сега какво правим? И такива неща, хора. На мен не ми се сейвнал клипа. Та не забравяйте да харесате това видео, ако ви е харесало. Ако искате още такива видеа, се абонирайте за мен. На мен не И ми ако се сте от направо... телефон или от десктоп, цъкнете една камбанка до subscribe бутончето, за да получавате notification и съобщеница, че аз съм качил ново видео. И не забравяйте да коментирате на какво искате да е следващото видео. Това бях аз, Бобито, с мен беше Анджело и ще се видим за следващия клип. Чао, чао!